Ако ми кажеш, че е било 13, това вече съвсем не е добре. Разбираш ли, можеш такава логика да си навършиш. Това вече не е добре. Ама какво да правиш, не е виновен? Първият път е да се влюбиш достатъчно. Когато случи е достатъчно да те напомня, тя се облечена. Аз ще имам премиера сега. Да, всеки така да правиш, така да правиш. Ти закъснявам. Тази за после, за Саша е... Има моменти, които ще бягат. И то не е един и два. Аз съм натурален. Обаче... Както и да е. Къде
И това си. Какви са резултатите от моите действия, любителе? Ей, добре, ще ви кажа. Околщите на Прашинков започнаха да снасят повече от стреса. Жена му беше още по-доволна и скандалите от тях спряха. Даже съседите гласуваха за него, защото кучето му вече не ги хапеше. Аз тия скакани вестници му направих такава реклама, че всички после гласуваха за него. И още нещо има, разбира се, че бил отробил тъщата си. Демек, ербак мъж, силният депутат, нали разбирате? Отробил я е, халал да му е. А вие знаете, че той 3 пъти я троби с червени мухоморки и тя не само, че не умря, ами даже беше цветущо здраве. Апетитът ти си отвори, напълня и любовник си хвана. Знаете ли? Знаете, че това властно животно Прашинков после дойде при мене за съвет и аз му казах да й даде цянка, И това не знаете. По-интелигентен ли е? По-красив ли е? Или е по-образован от мен Прашинков, С какво Прашинков е повече от мене, за Бога? Кажете ми, бе, хора, бил отравил тъщата си. Че аз колко хора вкарах в гроба? Пардон си, не са един или два. Маса народ! И ето резултатът. Твоя пигмей. Това мръсно нищожество Прашинков. Тоя червей стана депутат. А аз продължавам да тичам и да се занимавам с тази скана. Доктор Ге! Лъхвай беше матурал, че и без това се не тоса. Искам да кажа кой съм. Хайде ти казвам. И аз забравях кой съм. Това е нашият пол. Иначе не е лош човек. Само дето слабостта му е гроздовата ракия. Сами виждате. И често бърка имената на умрелите и обява живите, което всъщност не е кой знае какъв проблем. Защото, според мен, няма съществена разлика между умрелите и живите. Макар че нашия Бог често забравя своето собствено име. Това не му пречи, разбира се, да си върши перфектно работата. Знаете ли, но всъщност не съм права. Има една съществена разлика между умрелите и живите. И знаете ли коя е тя? Не! Ще ви кажа. Умрелите не плащат. Затова моят стремеж е да ги задържа максимално дълго време живи. И чак когато свършат паричките, доктор Халипива спуска завесите, метафорично казано. От друга страна, ако някой е прекалено жив и навдига глава, ми пречи на работата. Затова аз хората от моя град ги държа полуживи, полуумрели. Така е по-добре и за тях, и за мен. Ма виждате ли, колко много поезия има в моята професия. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Това е погребалният звън. Един от моите пациенти се поминал. И ти кажи после, че не си върши добре работа. Айде, че закъснявам, Милче, а не учтиво да тръгваме. Господи, помилуй! Що се отнася до моя късмет? Ще дойде и мой 10 ноември. Ще ви кажа аз на вас, кой е жив и кой умрял.
шегува, Лелю Иванке. Сашто е мъртъв да мъртв. Сега музиките гърмят повече, отколкото беше абитурет. Абе, искаш да кажеш, че Сашето сега наистина е умрял, така ли? Да. И сега жена му черпи цялата махала с оная ракия, дето Сашето е свари миналата година. Сещаш ли си? Сещам се, как да ми се сещам? Брей. И тък му сега го направи. Преди да си е платил Бобчович. Абе, късметлия е, Сашето, бе! Късметлия! Дай Боже се! На Аргеник. Да син черви. Живее от погребенията на хората. Кой не познае погребалната Аргеник? Виж как седи. То бутуле. Спомнят се Коварова. Коварова? Ние сме там отсреща. Там. Госпожице, там сме Ако има нещо... Госпожице, дай да спадиш там. Коварова? Госпожице. Грубарова! Чух вече, къде сте? И не ме наричате Грубарова. Мразя тази фамилия. Как да ви наричаме госпожице? Сметка, моля. Няма нещо. Натъртъртиха и дошла за погребението на хората, ама над думани от белба. Мълчи си, стои. Каква бира? Давай вестника, че бързам, ти казвам. Кириле, Сашето умря. Ага. Нали бяхте приятели? Взимай си 2 дена отпуск и да отиваме да празнуваме. Виното се лее там. Ама как така умря? Не умря. Ма нали ние вчера такова заедно? Вчера заедно, днеска по-отделно, така е. Обече се работата човекът. Разбира се, такива неща! Това вече не е добре, ма той човекът не е виновен. На всеки може да се случи. Само не ми казвай, че... Момче, това е лошо. То е лесно. Ако беше момиче, то се знае. Ще го изгледаш. Ще го омъжиш за заможен човек. А то, момче... Ма то може да не се е родило живо. И не може да не иска да се храни. И не може да е болно от някаква болест, жълтеница, диабет. Може да има хронична непоносимост към храните. И те докторите знаят по-добре.
Абе, той и комшията на това се надяваше, мана. Бебето се родило живо и здраво. Още с раждането почнало да стуче като ненормално. Абе, не добре, Как стана от това? Петър! Питали докторите, а те казали, че нищо не може да се направи. Детето е родено живо и здраво. Това хич не е добре. Хич, ама не е добре. То на комшията проблемите не свършват до